Имахме много ползотворни разговори с колегите. Оговорихме се от утре те също да се включат в работната група, с която ще работим за програмата на правителството и за законодателната програма. Ако искате и вие да споделите няколко думи. Значи имаме много допирни точки за това, което нас не интересува. Е ясна програма законодателна, ясна програма за действие на правителството през срока на съществуването на това правителство. Разговаряхме, значи при нас като безусловна подкрепа няма. Ваши колеги днес ми задаваха въпроси, дали сме 116, дали шестимата колеги сме на едно мнение. От утре започваме да работиме по програмите. Аз отговарям за мен. Всеки от нас ще се изясни дали ще има подкрепа, дали няма да има. Знаем, че национално отговорното поведение е да има правителство. Но правителство с ясна програма и с ясни действия, които трябва да бъдат извършени в интерес на България. Това, което ни обединява, е антикорупцията в този кратък период. Промените в КОМПИ, регулаторните органи, съдебната реформа, службите за сигурност. В тази насока ще търсиме, ще развиеме програмата, по която да работим. И тогава ще вземем нашето становище до петък, ще го изрази всеки един от нас, от какво е доволен, изразява подкрепа, не изразява подкрепа. Това е, което имаме да ви кажем. Ползотворен разговор проведохме. Готови сме за работни групи през тази седмица. Всеки един от нас ще участва. Ако изготвиме една качествена програма и с ангажиментите на всеки от парламентарните групи, от нас като независими, за приемането на необходимите закони, продължаваме, ще гласуваме за правителството. Ако не стигнем до това, ще гласуваме, всеки от нас ще гласува така, както е решил. Но продължаваме. По-добре е да градим, отколкото да рушим. Благодаря. Продължаваме разговори и, както казах и вчера, всеки един депутат, който смята, че самостоятелно може да взема решение, както господата тук, е добре дошъл на разговори по програма. Имаме чуваемост, искаме да изработим наистина най-добрата програма и да вземем предвид всички изразени от народните представители интереси на техните господаватели. Не ви ли държи в напрежение това, господин Василев? Казаха, че чак до петък ще ви държат в тази позиция, в която ще изразяват становище. И още ли сте оптимист след разговора днес с тях, че ще можете да направите кабинет? Още съм оптимист. Дали ме държи в напрежение? Аз смятам, че ние трябва винаги да сме в напрежение и че всяко едно гласуване в тази зала трябва да ни държи в напрежение, защото това е единствения начин да се направят истински закони. Ако законите се правят, като депутатите се използват като машини за гласуване от едни хора, които седят извън парламента, да, това не ни държи в напрежение, но видяхме докъде сме стигнали последните 15 години.